Сърцето ми със истина и ще те хваля с нов песен, ще благославям те. Изпълваш радост моя ден и аз се наслаждавам те. И ще те хваля с нов песен, ще благославям те. В славост ти ме правиш силен. Бедността с богатство знам, че силата е твоето име. Всичко възможно е, всичко възможно е, всичко възможно е, всичко възможно е. Спасител мой, закрила и прибежище, друг няма като теб, Исус, и няма сила против теб. Стоя на тази канара, в труден ден ще устоя, надеждата ми е от теб. Мой Господ, мой Спасител, изпълваш устните. Хвала, сърцето ми със истина и ще те хваля с нова песен, ще благославям те. Изпълваш радост моя ден и аз се наслаждавам те. И ще те хваля с нова песен, ще благославям те. Слабост ти ме правиш силен. Аз, богат съм, знам, че силата на твоето име. Всичко възможно е, всичко възможно е, всичко възможно е, всичко възможно е. Направиш силен. Бедност аз, богат съм, знам, че силата на твоето име. Всичко възможно е, всичко възможно е, всичко възможно е, всичко възможно е. О, Святи Дух, Святи Дух, да, Господи, тази вечер ние ти благодарим за твоята милост и за твоята надежда. И за Твоята подкрепа, Господи, ти благодариме. Наистина вярваме, Боже, и за това сме тук, защото знаеме, че в Тебе и чрез Тебе и в Твоето име, Исус, всичко е възможно. И тази вечер ние се надяваме, Господи, и вярваме, Боже мой, че чрез Твоето име ние имаме изцеление за своите болести, чрез Твоето име ние имаме надежда за всеки един проблем в живота ни, защото към кого друг да се обърнем, Боже мой, освен към Тебе, Господи. И тази вечер ние заставаме пред Тебе, Боже. И Те молим да премахнеш всяка пречка, да премахнеш всяко угнетение от този ден, за да се потопим отново в присъствието Ти, Боже. Аз Те благославям, Отче, да говориш на всяко едно сърце, което е дошло тази вечер да се срещне с Теб. Защото Ти си личен Бог. Защото Ти искаш да се откриеш на всеки и зная, че тази вечер си готов да говориш на сърцата ни. Можем ли да отворим сърцата си през времето на хвалението, да приготвим сърцата си за разговор с Бога. Той е готов тази вечер да говори с всеки един от нас, да ни променя, да ни насърчава, да ни изобличава, да ни помага да се поправим, да входим в победоносно шествие с Него. Нека да пеем и да хвалим Неговото име, защото Той заслужава.
Господи. И затова отдаваме сърцата си изцяло на Тебе, Боже, защото Те обичаме, Господи, и защото знаем, че сърцата ни при Тебе са на сигурно място, и затова Ти казваме, разчупи сърцата ни, Боже. Примахни всяка плява, Господи. Примахни всяко човешко нещо, Господи. И нека остане само това, което има стойност пред Тебе, Боже. В името на Исус Христос, Боже, оставяме се в Твоята ръка, защото искаме Ти да работиш вътре в нас и да ни променяш, Боже, в образът, в който Ти желаеш да бъдем. Боже, в Твоят образ, Господи. Все повече и повече, Боже, да се доближаваме до Тебе, Господи, и да отразяваме Твоята слава като в огледало, Боже. Работи, Господи, в нас, Боже. Оставяме се в Твоята ръка, Господи. Боже, помогни ни да се оттърсим от ежедневието ни, Господи, от нещата, които ни заобикалят, Боже, да погледнем само на Тебе, Господи, защото от Тебе са изворите на живота, Господи. Халелуя, благословено да бъде името Ти, святи Отче.
разчупваш, Боже, и да ни извайваш. Обичаме те, Господи. Алилуя. Ни желаят само Тебе, Боже, единствено Тебе, Господи. Алелуя! Мой Татко, аз обичам Те, сърцето ми желае само Те, единствено Те. Исус си мой Спасител си и всичко в мене Те принадлежи. Да седнем за малко. Искам да ви прочета от Евангелието на Матея, 13 глава. И ето сеячът излезе да сее. И като сееше, някои зърна паднаха край пътя
и птиците дойдоха и ги скълваха. А други паднаха на скалистите места, където нямаше много пръст. И много скоро поникнаха, защото нямаше дълбока почва. А когато изгря слънцето, пригоряха. И понеже нямаха корен, изсъхнаха. Други пък паднаха между тръните и тръните пораснаха и ги заглушиха. А други паднаха на добра земя и дадоха добър плод. Кое стократно, кое 60 и кое 30. Който има уши, нека слуша. Знам, че всички много пъти сте чували тая история. Но когато аз идвам на служба, искам да приготвя сърцето си така, че словото, което пада, да даде 60, поне 60, с Божията помощ и стократно. Благодарим на Бог. Бог дава добро време за нашата църква. Събираме се почти всеки ден. Младежите имат събиране през вторник, се събират на момичета и момчета. Всяка сряда от 6:30 в залата вечерта имаме редовна служба. В петък 6:30 горе молитвеното. Пастор Данчо ни задава много интересни въпроси. Който иска да разбере какви са, да заповяда в петък. В неделя от 10 часа сутринта е редовното ни богослужение. Просто това, което исках да кажа тази вечер е, дали нашите сърца са добра почва. Слава на Бога, има семе. Има кой да го сее, но дали ние сме добра почва. По време на следващата песен ще мине дарението и съм ви приготвила още един стих, който казва във 2 Коринтини, 9 глава, който сее оскъдно, оскъдно ще те пожени, а който ще сее щедро, щедро и ще те пожени. Който каквото иска да пожени, това да посее. Слава на Бога! И Боже, искаме да се покланяме пред Тебе и с всичко това, което Ти си ни дал, Боже. И да хвалим името Ти с искреност в сърцата ни, Боже.
благодарим на хвалението. Както винаги, чудесни. В средите започнахме една тема. За Божиите заповеди. Това, което проповядваме, не е мнение. Това няма да го приемате като мнение за вас, едно от многото. Това е заповед. Това са заповеди. Това означава, че ако ти вярваш в Бога, трябва да приемеш и Неговото слово, Неговата воля, Неговото разбиране за истината. Примерно, каква цел си поставихме за разглеждането на тези заповеди, преди да се пуснем в темата? Първо, да познаем Бога си. Защо? Защо аз искам да познавам Бога си? Този Бог, в когото вярвам. За да го възлюбя. Не можеш да любиш нещо, което не познаваш. Един от начините, чрез които Бог се разкрива, това е темата за любовта. 1 Коринтяни 13 глава. Второто слово, това са заповедите. Това беше начина, по който Бог се откриваше старо време на Божия народ и на света. Защото чрез заповедите Бог разкрива своята същност. Втората цел, която си поставяме, е аз да позная себе си, да видя себе си. Трябва да сме много честни, да си кажем, в нашите си очи ние сме праведни хора, добри хора. Обаче, в Божиите очи, т.е. как в Божиите очи, в очите на Божието Слово, нашата правда е като мръсна дрипа. Кое е верно? Кой е прав? Как да разберем сега, че моята правда, аз, който имам мнение, че съм добър, всъщност моята правда е като мръсна дрипа пред Бога? Заповедите. Това е огледалото. Божиите заповеди са слово, които правят грехът откриваем вътре в мен, в моя живот, в нашия живот. Няма как искрено, дълбоко, сърдечно покаяние, истинска промяна да дойде в мен, ако аз не се огледам в огледалото на Божието Слово. Няма как. Като казваме Словото, взимаме тази тухла и казваме, да, ама мен ми е трудно тук да се огледам. Ми ето заповеди. Заповедите са огледало, което ясно посочва моята същност. Не само Бог открива себе си, но разкрива и мен. И само тогава, когато аз видя моята същност и видя, че грехът наистина е грешен в мен, тогава мога да извикам истински към Него и да кажа, Боже, прости, мен е грешник. Тогава сърцето може да заплаче истински. Когато аз усетя, почувствам, разбира моята грешна природа. Не като знание само, а ясно виждане и разбиране. Има и трето. Третата цел на заповедите, ако внимателно ги четете, ще видите, че те уреждат нашите взаимоотношения. От 1 до 4 глава Бог ясно ни посочва какви трябва да бъдат нашите взаимоотношения с Него. Какво трябва да бъде виждането ни, разбирането ни за Него. Второ, 5 до 10 урежда нашите взаимоотношения един с друг. Примерно, ние казваме, че се обичаме. Добре, обаче обичаш ли в същото време да ми лъжиш? Аз ти казвам, че ти обичам. Но обичам ли в същото време да открадна нещо от теб? Разбирате ли? Тук са несъвместими. Ако аз ти обичам, аз няма да ти лъжа. Ако аз ти обичам, няма да ти крада.
Ама как ще го правя това, ако не го знам? Ние, не разбирайки, не знайки, си казваме, аз те обичам, но и с чиста съвест ти лъжа. Аз те обичам, но и с чиста съвест ти открадвам нещо. Разбирате ли, че не става? Божите заповеди ще въведат в правилна посока и релси нашите взаимоотношения. Кога наистина любовта ми е правилна, истинна и нелицемерна? Първата Божия заповед, която прочетохме, беше: аз съм Йова, твоят Бог, да нямаш други богови освен мен. Много ясно Бог декларира първо, че е личност и че Той е вечен, безначален Бог, без начало, без край, вечното настояще. Тази заповед иска Бог чрез нея да изгради разбиране, убеждение вътре в мен, че има само един Бог. Тоест, ако аз до този момент, преди да чуя тази заповед, преди да я разбира, съм имал мнение, че може би има и други богови и за всеки случай, защо да не вярвам в Мохамед, защо да не вярвам в Буда, защо да не вярвам в някой друго, в нещо друго, в си свети и така нататък, защо да не им се кланям, защо да не им слуша, за по-сигурно бе, брат. Какво лошо има това? Важното е да вярваш в нещо. Нали сте слушали тази приказка? Аз много често. Обаче вижте тази заповед. Тази заповед изтрива всичко това и каза: не, не, аз съм само един. И тази вечер ние ще потвърдим отново чрез Словото. Бог често ще ни го казва това, че е само Той. Няма друг, освен Него. Но за тази цел ще преминем във втората. Втората Божия заповед ще я прочетем от Второзаконие. В Изход 20 глава са записани и в Второзаконие същите заповеди са записани в 5 глава. Чета Второзаконие 5 глава от 6 стих и 1 и 2. Аз съм Йова, твоят Бог, който ти изведах от египетската земя, от дома на робството. Да нямаш други богове, освен мен. Забравете другите. Трябва да ги оставите някъде, да ги изхвърляте от вашите убеждения, в вашето виждане, във вашето разбиране, вашето знание. Те не съществуват. Втората Божия заповед. Не си прави кумир, подобие на нещо, което на небето горе, което на земята долу или което е във водите под земята. Да не им се кланяш, нито да им служиш, защото аз, Господ твоят Бог, съм Бог ревнив, който въздавам беззаконието на бащите върху чедата до третото и четвърто поколение на онези, които ме мразят, и който показвам милост към хиляда поколения на онези, които ми любят и пазят моите заповеди. Втората Божия заповед не само потвърждава първата, но и ни предупреждава. Защото вижте какво се случва. Ние казваме така: аз вярвам в Бог. Обаче, кому служим? На кого се кланим? Всички казваме на Бога. Трябва да го проверим сега тази вечер, дали това е така. Или целта на тази заповед е да направим една проверка, една ревизия. Всъщност, вярвайки, че има един Бог и приели сме го като истина, ние в живота си служим ли му, покланяме ли се само на него или просто сме готови да служим на всяко нещо и да се покланяме и на всяко, което ни падне. Обаче тук виждаме, което в началото искам още да го засегна, че нарушаването на тази Божия заповед може би е онази заповед, която най-много наранява Божието сърце. Когато четете Словото Божие, ще видите, че Бог най-силно се гневи на народа си тогава, когато те го оставиха някъде и го замениха с други богове, които всъщност
не съществуват. И това на нас е пълка. Но същото време, когато Той дава благовреме, изпращаше пророци, изобличаваше ги, даваше им възможност да се върнат. Те не го правиха, тогава пламваше гневът му. И Той ги оставаше, защото те го оставяха първо. На какво можем да се кланяме? В Исаия 44 глава, пророк Исаия 44 глава, ще ви зачита малко по-голям текст, в който ще почна от 6 стих. Така казва Господ, царят на Израил. Бог говори чрез пророк Исаия на своя народ и тази вечер на нас. Така казва Господ, царят на Израил и на църквата светлина на света, Той е нашият изкупител, Той е всемогъщият Господ. Казва, аз съм първият, аз съм и последният и освен мене няма Бог. Вижте колко ясно Бог декларира, че Той е в началото, Той е в края и няма друг освен Него. И аз питам, това мнение ли е или истина? И ако Бог, който вижда всичко, знае всичко и е създал всичко, как така няма да знае, че има други богове, ако ги има? И ако ги има, защо? Какъв е неговият интерес да ни лъже? Като същото време ни е дал свободна воля, ако искам да вярвам в него, ако искам да не вярвам. Никакъв. Затова Бог винаги казва истината. Когато казва, няма друг, значи няма. И продължава. И кой като мене, нека прогласи, нека заяви и изложи пред мен случилото се, откакто съм настанил моят древен народ, нека извести идните и бъдещите неща. Не бойте се, нито се страхувайте. Не възвестих ли това аз от древността и не предсказах ли ти това? Вие сте ми свидетели. Има ли Бог освен мене? Наистина няма друга канара. Аз не познавам такъв. Всичките, които правят идоли, са нищожни. И многожеланите им неща са безполезни. И те сами са им свидетели. Нито виждат, нито разбират за техен срам. Кой е направил Бог, като излял съвсем безполезен идол? Аз ще прочита малко по-надолу, за да... И дайде, продължавам. Ето всичките му привърженици ще се засрамят. Художниците, и те са само човеци. Нека се съберат всички, нека станат. Ще се оплашат и ще се засрамят всички. Ковачът взема си чево и работя с него в жаравата и стъкмява с чуков идол. Кове го със силната мишца. Тоест, той взима, може да е златен, може да е сребърен, може да е метален идол и с чука и с пища, с нагряване, той изобразява, дава образ на нещо, което иска да направи. Дали ще е човешки или някакъв друг образ. Казва, той взема работа с него, когато огладне и изнемощява, дори вода, ако не пи, отслабва. Дърводелецът, той прави друго. Като избере дърво, мери с връв, прави очертания с тебешир, следа го изрязва и пилеше го с пергел. Дава му образ на човек, според човешката красота, както той го вижда и разбира. За да го постави в къщи, може да бъде от кедри, бор, дъб, избира си измежду всички горски дървета, което му хареса, съди ясен, който дъждът прави да расте. Това са дърва за огрев на човека. Той взема от тях и се топли. Пали огън и пече хляб. И от същото прави Бог и му се кланя. Прави изваен идол и коленичи пред него. Част от дървото той изгаря в огън, другата част готви месо да еде, пече, печива и се насища, грее си и казва, ох, стоплих се, виждам огъня. А от останалото, или пък първо прави
идола си и след това от останалото изрезките си пали печката, от останалото казва си прави Бог, изваяният идол, коленичи пред него и се кланя, моли му се казвайки, избави ме, защото ти си мой Бог. Те не знаят нищо, нито разсъждават. Защо са замазани очите им, за да не гледат и затворени са сърцата им, за да не разбират. И никой не се замисля, никой няма знание или разум, за да рече, абе час от него изгорих нога. Хляб изпекох от въглените му, опекох и месо и ядох, и от остатъка му, нима ще направя това скверно нещо? Нима ще се кланям на къс дърво? Той се храни с пепел, измаменото му сърце го заблуди и не може да отърве душата си, нито да рече, това нещо в десницата ми не е ли лъжа? Помни, Якове и Израилю, защото си ми служител, аз те създадох, мой служител си ти. Израилю, няма да те забравя. Изличих като гъста мъгла престъпленията ти и като облак греховете ти. Върни се при мен, защото аз те изкупих. Вижте колко ясно показва. Дали ще бъде от дърво, дали ще бъде от желязо, злато, сребро, какъвто иде, това е направено от човешка ръка. Човешко въображение му е дало образа. Човек е този, който прави очите, но тези очи не виждат. Има уста, но не говори, имат уши, но не чуват, имат ръце, но нищо не правят, имат нозе, но не се движат. Мъртво, няма живот. А Бог казва за себе си, аз съм вечният, всемогъщият, аз съм началото, аз съм бъдеще, аз съм вечно настояще. А Христос, в случай когато се стана пред Марта и Мария, брат им Лазар беше починал, о Господи, ако ти беше тук, аз съм живота и възкресението. Бог има живот в себе си, Той дава живот, защото е живота, извора, източника на живот. Неговите очи не са мъртви, неговите уши не са затворени, неговите уста говори, неговите ръце движат творческо и сътворяват всичко видимо и невидимо. Неговите крака тичат по лицето на цялата земя, казва, а очите му наблюдават, за да види има ли сърце, което уповава на него, което се доверява на него, което търси него, което е жадно за него, за да се показва силен и мощен към тези, които по този начин го търсят. Жив Бог, а един идол, където го поставиш, след една година пак там ще го намериш. Същия, само че с много прах, с много паяшина. И кой знае още какво. И колкото и да се молиш, нито ще ти отговорят, нито ще ти направят нещо. Разбира се, това касае образите. Преди обаче да влезем, примерно, в една църква, да кажем, ако отидете в една църква, където има много образи, много икони, някой може да има този проблем. Някой е повярвал вчера, завчера, преди една година, преди това баба му, дядо му, някой от близките са били православни, отиват на църква. Той е свикнал, знае това със светиите, трябва да ги целуни, трябва да им се помоли, трябва да им принесе жертва, трябва нещо да направи там. Защо тук ги няма? Няма ми художници, които да ги нарисуват. Няма ми дърводелци, които да направят рамки, за да ги поставим по стените. Сиромашка работа. Не, не. Някои казват, абе това ни прилича на църква. Църква значи си свети навсякъде. Да има на кого да си помолиш. Ако един не те чуе, на втория, на третия, все някой ще те чуе, все някой ще ти отговори, все някой е дежурен. Наистина ли ние не почитаме светиите? Категорично казвам не. Аз ще дам сега няколко примера.
Но това, което първо искам да кажа, аз се обичам светиите. Обичам Исус, моят Бог, аз обичам Петър, обичам Павел, обичам Йоан, всички онези святи човеци, които, движени от Святия Дух, записват тези писания. Аз вярвам в това, което те записаха. И онова, което аз искам да направя в моя живот, е да подражавам на техния начин на вяра. Те са живяли в своето си време и са били модел на подражание на своето поколение. Записвайки тези писания, те са модел днес и за нас. Самите те категорично, ясно казват и заявяват, поклонението принадлежи и служението само на Бог. Веднага ви давам първия пример, 10 глава, Деяния на апостолите. Още от първия стих се започва за един римски стотник, Корнили, казва се човек благочестив, който постоянно, непрестанно се молеше, принасяше много милостини и един ден му се явява ангел от Господа и му каза: Корнилие, твоите милостини, твоите молитви дойдоха на помен пред Бога. Време е за отговор. Обаче, забележете, ангела не му каза какво да направи, а той го изпрати. Той даде му една вест да отидат да намерят апостол Петър. Човекът, който познаваше Бога, да отиде и да го доведат при него. Той изпрати посланници, намериха апостол Петър, казаха къде точно е. Петър това време беше на молитва. Бог му направи едно видение, за да няма съмнение, защото това бяха римляни, езичници, а евреите и римляните нямаха контакт, защото за евреите това бяха грешници. И Петър влиза в дома на Корнили. Корнили е събрал целия си дом, много приятели, високо поставени римски военни и чуйте какво прави там. Чета 10 глава от 25 стих. Когато влизаше Петър в Корнилиевия дом, Корнили го посрещна, падна пред нозете му и се поклони. А Петър го вдигна, казвайки: стани, и сам аз съм човек. И разговаряйки с него, той влезе и намери много събрани. Петър не позволи Корнили да му се поклони. Той е човек като нас. Поклонението принадлежи само на Бог. А посланието, което донесе за разпнатия Христос, който дойде и умря и плати цената както за евреи, така и за езичниците. Тези хора, този римски стотник и целият му дом, още докато слушаха словото, те го приемаха с вяра, попиваха, че всяка дума е истина и Святия Дух слезе върху тях. Поклонението принадлежи на Бога. Това е думата на Петър. Ако Бог разрешаваше това, ние да се кланим един на друг, да се служим на един на друг, като идоли, като богове, то Петър щеше да го направи. В 14 глава, пак Деяния на апостолите, апостол Павел и Варнава срещат един парализиран човек. Това е в Листра, един човек, който е куц от рождението си. Той слушаше Павел, като говореше, и Павел, като се взря в него и видя, че има вяра, в името на Исус, под действието на Святия Дух, този човек стана. И това чудо стана сред много свидетели. И тогава той скочи и ходеше, а народът, като видя какво извърши Павел, извика със силен глас, казвайки по-ликаонски: боговите, уприличени на човеци, са слезли при нас. Забележете, те се намират в един град, където хората са езичници и вярват в различни богове. Когато Павел по действието на Божията сила извърши това чудо, те ги припознаха като богове и веднага им дадаха имената.
разбира се, на тяхници богови, не на някои други. И казаха, понеже Павел беше главният говорител, Варнава го наричаха Юпитер, а Павел Меркурий, понеже той беше главният говорител. И какво като те ги нарочиха като богови? Ами на боговите трябва да се поклониш, трябва да принесеш жертва. И те бяха готови под командата на главния жрец на Юпитеровото капище, приведи юнци и донеси венци на портите, заедно с народа се каниха да принесат жертва. Тогава Павел и Варнава, като чуха това, раздраха дрехите си, скочиха сред народа и извикаха, казвайки: О, мъже, защо правите това? Ние сме човеци със същото естество като вас и благовестяваме ви да се обърнете от тези суети към живия Бог, който е създал небето и земята, морето и всичко, което има в тях, който през миналите поколения оставил всичките народи да ходят по своите пътища, ако да не е представил да свидетелства за себе си. И така нататък той благовества за Христа. Събелязвате ли? Бяха готови. Апостол Павел и Варнава не позволиха това. Раздраха дрехите си. Ако това е правилно и ако това трябва да се прави, то е трябвало да се прави още по тяхно време. И те е трябвало да го разрешат. Категорично. Раздраха дрехите си, скочиха, даже после ядоха и бой. Така че, вижте, поклонението, служене, принадлежи само на Бог. А с това, където Петър и Павел казва и Варнава, ние сме човеци, като всички вас, ние от Исаия разбираме, че всичко направено от човека не е Бог. И ясно Бог казва, че има само един и няма друг като него. И след като няма друг Бог, тогава, а те са човеци, с това те казват на човеци поклонение, като на богове е забранено. Това е нарушаване на принципи. Не можеш да се покланеш на човека като Бог, след като аз съм като тебе и като всеки друг. Има само един и само на него принадлежи поклонение и слушане. Какво ще кажете за апостол Йоан? Бог му даде Евангелие. Това беше човекът, който Исус особено обичаше. Той беше още той беше най-млади от всички апостоли. Виждаме Евангелието на Йоанна, когато го четете. Това е Евангелието на любовта. Обаче Бог му даде и още една книга, плюс посланията, които имаме. Това е Откровението. Накрая, в 19 и 22 глава, ние четем нещо интересно. Ангелът, който говореше и откриваше на Йоан събитията, които трябваше да следват от раждането на църквата до края, Йоан записваше. Кое разбира, кое не разбира. Но той записваше, покоряваше се и когато приключи посланието или цялата книга Откровение беше записана, тогава апостол Йоан се поклони на ангела. Вижте, не говорим за човеци вече. Говорим за ангели. Вие можете да прочетете и в 19 глава, но аз ще ви прочета направо 22 глава. Там се казва така. Ще прочета от 7 стих. И ето и да скоро, блажен, който пази думите на пророчеството на тази книга. Аз, Йоан, съм който чух и видях това. Когато чух, видях, паднах да се поклоня пред нозете на ангела, който ми беше показал това. Но той ми каза, не дей, аз съм съслужител твой на братята ти пророците и на тези, които пазят думите на тази книга. Поклони се на Бог. Кому принадлежи поклонение и служение? Само на Бог.
А той е само един. Вече разбрахме, че всичко друго, дали са златни, спомняте ли случай на Навуходоносор, направи един огромен златен образ, постави го там на една местност и заповяда цялата си империя в определен момент при звука на кимвали, на музика, всички да паднат и да се поклонят на този бог. Тримата младежи, Седрах, Месах и Евденаго, не го направиха. Защо? Защото знаеха, те знаеха истина, че няма друг бог освен един и че не можеш да се покланяш на нещо, което не е бог като на бог. Това е заблуда. И те с риск на живота си отказаха. Отказаха да се покорят на царската заповед и това им косваше смъртната присъда. Царят издаде тази присъда и те трябваше да бъдат хвърлени в огнената пещ. Но там се намеси живият Бог. Вижте какво означава жив Бог. Този, който изпълни присъдата, не беше този златния образ. Той нито говори, може би беше красиво. Злато, чисто злато. Може би най-най-най. Блестеше. Имаше прекрасни очи, някакви бисерни сигурно. Прекрасна уста, прекрасни уши, нозе огромни, ръце огромни. Но те не мръднаха. Когато тримата младежи казаха, няма да му се поклоним. Нито гняв, нито емоция, нито чувство, нищо. Мъртво. Разгневи се царят, този, който го направи, този, който издаде заповед да бъде създадено този идол. Обаче вижте живия Бог, който никой не виждаше, когато тримата младежи ги хвърлиха там, огънят и силата на огъня нямаше власт над тези трима млади. Това е живот и възкресение. Това е живият Бог. Няма нещо, което може да му попречи да избави, да спаси и да разреши, ако той реши това. Няма. Това е всемогъщият, това е всевиждащият, това е всеприсъстващият, това е моят Бог. И аз знам, че е само той. И ако трябва да се покланим на Него, ще се покланим на Него. Ако трябва да служа на Него, ще служа на Него. Това е моят Бог. Всички тези, виждаме, не може на злато, сребро, метал, не може на човеци, не може на ангели, не може на когото иде, само на Бог. Добре. А днес как можем да я нарушим тази заповед? Сега това, което ви казвам, е много лесно за изпълнение на тези, които знаете, тези, които вече сте приели Исус Христос. Трябва да изчистите, ако има такава баластра във вашето разбиране, във вашите убеждения. Не може да се кланяте на светии, да се молите на светии и в същото време на Бога. Нали? Мисля, че това е ясно от Божието Слово. Нашето отношение към тези хора не трябва да е бунтарско, нито войствено. Вижте, апостол Павел дава пример. Той отиваше от град на град, от село на село и благовестваше, но много внимателно. Той ни атакуваше и не казваше, вие сте дяволи, вижте на какво се кланяте, идолопоклонни. Не, не, не. Отиди там, когато беше в Атина, и то сред мъдреците, властниците на този град. Как да им благовества? Те бяха събрани по някакъв повод. И той видя един идол на непознатият Бог, това пише на него. И каза, онзи Бог, когато вие не познавате на него, аз се кланям. И оттам започва да им благовества. Вижте, много често хората вярват много Божие, че не има не само един Бог, а има и всички тези идоли, всички тези светии, че трябва така да слушим от незнание, неразбиране. Те могат да имат Библии, но не ги четат. Те могат да имат Божие Слово, но не го разбират. И това е едната причина. Втората е тогава, когато ние не искаме да се променяме
ние не искаме, на нас не е безразлично има ли Бог или няма, и сме готови, когато си искаме вярваме, когато си искаме не вярваме. Но тази вяра няма никаква полза. За нас е важно ние какво правим днес. Никакъв случай да няма тази интервенция към тези хора. Уважавайте вярата на всеки и когато имате контакт и допир до тях, по възможност обяснете им вашата вяра. Тоест, вземете тяхната Библия, не от вашата, защото те мислят, че нашата Библия е друга. Помолете ги, ако имат Библия, вземете от тяхната Библия и от тяхната Библия, примерно, посочете им тази заповед и им кажете, абе, къде пише тук, че трябва така да се кланяме на светиите, на си светии, да се молим за тях. Има само един Господ, един ходатай между Бога и човека. Защо слагат майката там някъде, където не е място? Изкарват от гроба, пък тя си е там жената. Кости са там. Тя никаква дейност не може да извършва в момента. Нито Павел, нито Петър, нито който да е друг. Е, това е незнанието и неразбирането, а и манипулацията на тези, които знаят, но манипулират народа. И това е целта на дявол. За мен е по-важното друго. Как днес ние можем да нарушим като църква тази заповед? Сестрата прочете 13 глава на Матея, тази притча започвате. И аз този пример щях да го ползвам. Само онова, онази почва, онова семе, което падна между тръните. Кои са тези? Казват, те чуха словото. Но светските грижи, примамката на богатство, пожеланията за други неща, заглушиха словото. И тук може би е добре първо да дам още един пример, но вече със самият Исус. Исус също беше изкушаван да се поклони на дявола. Спомняте ли си? След излизането от река Йордан, след водното кръщение, пълен със Святия Дух, той воден от Духа, 40 дни беше в пустинята. След това, на 40 ден, каза най-после огладня и дойдоха и са записани три изкушения. Сигурно имало и още, но тези три са най-важни. Чрез тях Бог ни показва кога християнина може да бъде победител. И кое е жизнено важно, за да съхраним живота си, който сме получили от Бог. Първият изпит, когато огладня, нали си Божия син? Хай сега да ти видим. Заповядай ти камъни да станат хляб. Вижте отговорът на Исус. Не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което излиза от Божите уста. Това са изпити, които касаят нас днес. Ако ти си приел Исус Христос за личен спасител, покаял се, новороден си, кръстен си, ако искаш да растеш и този живот да бълбука вътре в тебе ежедневно, всеки ден трябва да се храниш. Има ли някой тук, който от време на време се храни? Става въпрос за физиката. Примерно седмицата, един обяд само. Или по-нарядко. Това често ли? Защо така не мога да разбира? Когато говорим за Божието Слово, не го разбираме, че това е хляб. А хляба е ежедневна храна. Всеки ден. Не може християни с години и да не сте прочели още няколко пъти Библията. Вижте колко често ви го казвам. Това не е мнение. Ако щете, приемайте го като заповед. Това е хляб, храна. Млади хора, трябва да изядете тази книга. Трябва да изядете тази книга. В нея има живот и възкресение. Живот и възкресение, което да изпълва твоето, твоята душа, твоето тяло. И ако искаш да пораснеш
познание на Бога си. Каква е целта, примерно, да познаем Бога? Шеста глава на Второзаконие казва, тази най-голяма заповед, да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото сърце, цялото си душа, всички си, всичката сила. Значи, забележете реда. Бог първо разкрива себе си чрез Словото и целта е да го познаем, за да го възлюбим. Когато го възлюбим, тогава пък ние се стремим, искаме да угодим на този Бог, когато обичаме. Искаме да приличаме на този Бог, когато обичаме. Ако Той ни лъжи, и аз не искам да лъжа. И в тази любов, която Той излива чрез Словото си, защото казахме, че в тази книга има Дух Божий, Святия Дух, кръщението със Святия Дух е резултат от истините на Божието Слово. И когато Святия Дух, Божията любов изляна в сърцето ми и аз започвам да обичам Бога с тази божествена любов, тези заповеди правят тази любов проницателна, просветена. И аз познавам Бога си и искам да приличам на Него. Ами как сме създадени? По образ и подобие Божие. Питам, характера ни трябва ли да приличаме на Него? Как ще стане? Заповедите. Това е Той. И аз искам да бъда като Него. Си целият ресурс, който е необходим, за да заприличам на Него, Той го дава. Чрез Неговото Слово и Духът Му, в което има знание, мъдрост и сила, за да достави всичко необходимо, това Слово да стане плът и аз да заприличам на Моя Бог. Да ви върна на тази мисъл отново. По-скоро на притчата. Светски грижи, примамка на богатство, пожелания са други неща. И виждаме Исус в пустинята. Там, далеч от светски грижи, далеч от примамката на този свят, далеч от богатството, първото изкушение, ако си Божий син, заповядай. Тия камъни да станат хлябови. Второто изкушение беше на крилото на храма. За изпитването. Аз искам на третото да ви обърна внимание. Виж какво. Ще ти дам всичките тези царства. Власт. Слава. Ще владееш над всичко. Само едно нещо направи. Само едно. Поклони ми се. Поклони ми се и всичко това ще е твое. То е мое и аз го давам комуто искам. И на теб ще го дам всичко. Само ми се поклони, бе. Вижте отговора на Исус. Махни се, Сатано. Писано е да се покланяш и да служиш само на Господа твоя Бог. Вижте отговора на Исус. Вижте кога Словото няма да бъде посято в тръни. Кога ще имате власт и сила, за да можете да кажете на светските грижи, примамката на богатство, пожеланията за други неща, да не ви завладеят. Защото това е целта на тази заповед. Целта на тази заповед е да ни позволим. Значи първо ние разкриваме, че има само един Бог и този Бог иска да му служим само на Него. Обаче защо? Той иска да ни предпази от слугуване и поклонение на идоли и на лъжливи неща. Да ни би днес да възлюбим нещо повече от Господа нашия Бог. Когато ние служим на идоли, когато ние служим на нещо, което го правим наш Бог, ние оставяме Бог. Бог е ревнив и Той започва да ни се гневи. Какво ще кажете, примерно, има една притча, в която Исус разказа, в Лука е записана, един човек, стопанин, имаше нива. Започна да се труди. Вижте, с честен труд. Започна да си вади прехраната. От сутрин до вечер той работеше. Имаше добра жътва, след това купи втора нива, трета нива, четвърта нива, пета нива. Много земя. Стана много богат. От сутрин до вечер се трудише, нощно време планираше.
И сутрин до вечер се трудеше, нощно време планираше. Дойде момент, хамбарите му станаха малки, събори ги, построи нови големи и тя ги напълни. Минаха много години, косите побеляха. И тогава той си каза: е, душо, успокой се, най-после. Имаш блага за много, много години, може би поне за три поколения. Успокой се. Яш, пий, весели се, успокой се, отпусни душичката си. Край вече на труда. Чуйте отговора. Бог му се открива и му каза: глупецо, тази нощ ще изискам душата ти. Всичко това, което си спечелил, чие ще бъде. Тоест, този човек пропиля целия си живот, за да натрупа богатство за сметка на спасението на душата си. Той нямаше време за Бог. Той нямаше време да търси Бог. Църква, о, забравете! Забравете църква, има работа. Времето е пари. Времето е пари. И как се ослажда? Как се ослажда? И лека по лека. Какво е сребролюбието? Можете ли да кажете, че сребролюбието е идол? Ми да. Какво са светските грижи? Какви грижи ни налягат? Младите да си намерят точната половинка. Да се оженят. Като се оженят, сега за първо време ще се отпусне малко. Са оставете църквата, ние сега трябва да се погледнем, да видим какво да правим. Трябва децата. О, трябва да отгледаме децата, да ги изучим. Трябва да построим къща, една къща, втори апартамент. Децата, трябва да ги уредим. Трябва да ги изучим. След това трябва да ги изженим. И в същото време трябва малко да натрупаме богатство, за да може бели пари за черни дни, колкото може повечко да бъдат. И живота минал. Ма тази вечер има църква. О, аз имам работа, брат. Имам работа, бе. Работа. Светска грижа. Знаете ли, ясно го заявявам. Аз не съм против богатството и не си го мислете това. Не казвам това. Напротив, Божието слово ясно казва, че ако изникне богатство, внимавайте само да не прилепите сърцето си към него. Да не го направите идол. То да не стане смисъл на твоя живот. Внимавайте да не постъпите като онзи човек, който имаше една нива и след това пропиля целия си живот, за да ги намножи и да натрупа много богатство, но за сметка на духовното. Да, ако искаш да станеш богат, няма нищо лошо в това. Но не трябва това да бъде главната ти цел. Най-важната мисия на всеки човек тук на тази земя е да подготви душата си за вечността. Няма по-важно, няма по-ценно нещо от това. Каквото друго Бог прибави, добре дошло. То е помощно средство, но то трябва да бъде помощно средство, за да ми помогне по по-ефективен начин аз да търся Бога и да познае Бога, а не да ми отдели от Бога и да ми откъсне Бога и то да ми стане Бог. То да ми завладее, да лягам, да ставам, да мисля само за Него. Светски грижи, примамка на богатство. Сега правя това, сега правя онова, сега трябва да отида там, други ден трябва да иде къде си. И вижте, време за църква няма. Време за молитва няма. Време за слово няма. Ей, Богу, аз ви питам, каква е тая вяра, която имаме? Ако твоята вяра не може да ти убеди, вижте, казвам го няколко пъти. Ако твоята вяра не може да ти убеди да дойдеш тази вечер тук и че това е необходимо за тебе, важно е за тебе, аз те питам, как тази вяра ти ще уповаваш на нея, че тя ще вкара в рая. Тя не може да ти убеди да дойдеш на църква, а ти искаш тази вяра да те вкара в рая. Това е заблуда. Истинската библейската вяра ще те докара тук. Защо? Тази вечер аз имам среща с моя Бог.
Ти така ли го приемаш идването на църква или просто е и така? А някога дори може да се струва и загуба на време. Затова в началото, когато започна, казах тези думи. Аз идвам тук, защото обичам моя Бог и искам да се срещна с Него. Но ако аз идвам тук, обичайки моя Бог, ми аз би трябвало да обичам и вас, Неговите деца. Той е тялото, Той е главата. Как така аз ще дойда тук, а пък не ме интересувате вие? Повярвайте, нещо не е нормално. Любовта ни към Бога рефлектира обратно. Тя отива към ближния. Не може да казваш, обичам Бога, а да не обичаш този човек, който е до тебе. Божествена любов, която трябва да се показва, да се изявява. И представете си двама млади. Обичаш ли? Обичам я. Ти обичаш ли? Го обичам. Добре, айди утре тогава да се срещнем. Добре, колко 6 часа? А, нямам време. Ами, добре тогава, на другия ден, 7, 8, 10, кога ти отдам? О, нямам време. Ами, на по-следващия ден. Ами, ти не разбираш ли, че нямам време? Аз съм много зет. Разбирате ли какво правим някога с Бога? Няма време да ми говори чрез Неговото Слово. Няма време да ми говори. И аз да му говоря в молитва. Няма време да дойде на църква, за да общувам с другите части. Повярвайте, аз знае, че някога може да си кажете, вижте какво, тази вечер няма да дойде на църква, ами аз ще си пусна интернет, аз там да гледам ве, брат. Аз съм убеден в едно, когато по независещи от тебе причини, ти не можеш да дойдеш. И след това, да кажем утре или другия ден, ти можеш да пуснеш и да чуеш проповедта. Но ако днес ти имаш възможност да дойдеш, но си някъде и си казваш, аз хем ще си свърша работата, хем ще гледам. Знаете ли, това е несериозно отношение към Бог. Разбирате ли? Марта и Мария. Да, Исус говореше и Марта беше там, и Мария беше там. Да, ама Мария седна при носете му и само слушаше. А Марта, тя чуваше гласът му. Тя чуваше. И къде доловил, къде не доловил. Когато отиде при тях да им сервира на маса, тя чува какво говори на Мария. Ама после като отиде в кухнята, нищо не чува. И аз ви питам, тя е там. Хем си върши работата, хем слуша. Обаче разбра, че е губеща. И тогава и каза, Господи, ти що не й кажеш? Не те ли е грижа? Кажи да дойде да ми помогне. Той каза, о, Марто, Марто, ти се грижиш за много неща, но Мария избра добрата част. Мили хора, съжалявате ли, че тази вечер сте тук? И не трябва да го правите никога. Да позволите дяволът да ви измами и да ви каже, абе как може тази вечер? Знаеш ли колко работа щеше да свършиш? Колко поне една рисунка трябваше да нарисуваш? Да? А пък други, сигурно имат и други работи. Вижте колко идоли може да се направи. Колко хобита може да излезат. Аз ще ви кажа, ще засегна малко и младите, но без да цитирам имена. Модата. Попитах един младеж, защо носиш този панталон, който е наряз. О, аз много обичам така. Погледнах го и си викам, нищо не обичаш. Аз, твой Бог не вярвам, защото той е много сиромах. Той няма пари да ти даде да си купиш панталон. Ама имайте изпреди, това е действителен случай не на човек от нашата църква, от друг град. Този човек се качеше на вона и водеше ми хвалението, цялото му семейство участваше, дъщерите му и той. Те ми бяха като мои деца и до днес ние сме много близки приятели. И когато му казах, Ичо, твоят Бог, извинявам се, че казах име,
И че ако чуваш, извинявай. Ние се познаваме и той никога няма да ми се обиди, що значи е за добро. Защото вижте, той веднага се взе по ука и му вика, Мичо, Мичо, как можеш да вярваш в такъв сиромашки Бог? Той каже, що бе, бате? Вика ми, виж бе, виж си панталона, бе, как ни те срам, бе, толкова. Той каже, бате, ма знаеш ли колко са скъпи? Вика му, брат ми, който да те погледне отвън, едно време хипитата ги носиха в Америка тези панталони. И той вика, аз много ги обичам. Знаете ли, примера е много прост. Ако днес е тук, видите, че си нарежа сакото. Или пък е тук, е така. Какво ще кажете? Брат Данчо, скъсал си бълтото. А пък аз да кажа, о, не, не, аз много обичам така да ми бъде сакото. Всъщност обичам и модата. Вижте, модата може да ни води за носа. Вижте какви прически, какво нещо. По-старите, помните ли, братя, когато бяхме в училище? Малко голяма коса да носим в мострижа, тук, Боже, какво нещо беше. Не ходих един месец на училище, защото как ще отидете, всички ще ми се смеят. Сега няма проблем. Само модерно вече. Какви прически, какво нещо, приказки. Питах един мой близък, защо си носиш така косата? Ами казва, аз си измислих тази прическа, искам да бъда различен. Вижте, има хубави неща, но има мярка за всичко. Има мярки. Гледайте всяко нещо, което излиза, каквото иде, да не стане идол. Нещо, на което започваш да се кланеш. Как сега, примерно, аз гледам брат си е купил Мерцедес. И аз с моята Лада. А, не. Сън ме не хваща. Докато аз не купя по-нов модел. Той си направил двуетажна къща. А, сън ме не хваща. Аз поне три ще направя. Той направил, еди какво си. Не, не, аз трябва. Вижте, вижте на какво може да служим. Как светът днес може да влезе и да започнем да му се кланяме, да започнем да му служим. Пак ще кажа, никакъв случай, никой да не се смути, който с честния си труд спечели. Труди се, печелиш. Обаче внимавайте, този труд да не става за сметка на духовното ви. Както е този човек, който стопанина от една нива да стана страшно богат и си каза, ето ще успокой се, яш, пи, весели се, имаш блага за много години. Този човек придоби всичко това с честен труд. Затова беше спокоен. Обаче вижте, честен труд, но за сметка на търсенето си на Бог. Това, знаете ли, подготовката, да имаш това разбиране, че най-важното нещо, което можеш да направиш и трябва да направиш тук, е да подготвиш душата си за вечността, ще ти даде силата, дори и в някои неща да не успееш кой знае колко материал. Можеш да живееш по-скромно, обаче да се движиш в правилна посока. Какво от това? Спомняте ли си в Лука 16 глава, имаше един богаташ и бедния Лазар. Богаташът, страшно богат, всеки ден се веселеше бляско. Купони! Всеки ден! Всеки ден! Всеки ден! Вижте, това му беше работа. От купон на купон. От купон на купон. Пари в изобилие не свършват. А имаше един сиромах Лазар. Казва, кучетата ли ще храните му? И се хранеше от трохите на трапезата на богатия. Обаче дойде смъртта на него, на сиромаха, дори нямаше кой да го погребе. Каза, умря и беше заведен в Авраамовото лоно. Не се говори за погребение дори. И днес знаете ли колко хора има, които няма кой да ги погребе?
А богаташа казва, умря и го погребаха. Богато, присъство. Това е богат човек. А той взел, че имал и петима братя. Богати. Обаче той беше заведен на мъки. Защо бе, братя? Той имаше толкова богатство. Той може да се осигури с това богатство да отиде при най-добрите вярващи, най-добрите пастори, най-добрите хора, които познаваха и знаеха истината за Бог и от тях от първа ръка да се научи. Не, не, той нямаше време. Купон. Живота му беше купон. Ядене, пиене, веселба. Дойде смъртта, той беше заведен в огненото езеро. Когато беше казан на мъки и една бездна делеше от Аврамовото лоно и видя, че Лазар е в обятията на Лазар, отче, изпрати, ако обичаш Лазар, той мислеше, че Лазар и там ще му слугува. Да натопи краечецата с водичка малко, защото съм на мъки. Не, не. А, добре тогава, няма проблем, моля те, нека да възкръсне. Да възкръсне някой от мъртвите, защото имам петима братя. И те живеят като мен. Да не би да дойдат и на те на това място. Те не знаят, че има Бог. Да спрат този начин на живот. Лазар да възкръсне и край. Всичко ще бъде шест. Отговора беше, не, не. И дори някой от мъртвите да възкръсне, ако не повярват на Божието Слово, пак ще погинат. Защото много често мислим, че това е причината. Много хора да не повярват, защото не може ли да видят чудо. Не, не. Ако ти не можеш да повярваш на Божието Слово, а виж ли какво казва Божието Слово? Има само един Бог, няма друг. Има само един Спасител, името Исус, няма друго име. Има само един ходатай между Бога и човек, Исус Христос, няма друго име. И ако ти искаш да имаш билет за вечността, това е пътя. Вяра в един Бог. Не се кланеш, не служиш, не се покланеш, не служиш на други богови, не носи светии. Само на нашия Господ Исус Христос, чрез Божието Слово, което ни учи как да го правим всеки ден. И ще го правим. Тази Божия заповед, втората, иска да ни предпази от това, да не залитаме и да внимаваме, да не се впримчим. Светски грижи, които ограбват времето ни, силите ни, всичко. Примамка на богатство, сребролюбие и користолюбие, да не ви завладее, пазете се. Славолюбие и властолюбие, пазете се. Това е когато дойде успеха. Вижте какво каза. Цялото това всичко ще ти дам, цялата слава, всичките цар. Само ми се поклони, бе, човек. А това беше Месия. Няма как. Поклонението принадлежи само на Бог, на името Исус. Не продавайте спасението си, не продавайте душата си. Не служете на идолите съвременните днес. Работа, работа, работохолик, който няма нищо лошо да бъдеш такъв, но нищо не правете за сметка на вашата душа. 24 часа, разпределете го, бъдете разумни и дисциплинирани. Всеки ден, Божието Слово, не знам как, направете го. На първо място пишете го, примерно в 6-я час, в 9-я час, 12-я час, 6 часа след обед, в 8 часа, аз ще прекарам време с Бога. Вижте, в тези 24 часа, поне един час си определете. Най-добре, ако можеш сутрин, ако това е невъзможно, определете си час, но го направете. Всеки Божий ден. Божието Слово и молитва. Църква, сряда, петък, неделя, когато е по независещи от вас причини, разбира се, на работа си, втора смяна си, нощна смяна си, еди какво си, нямаш, не искам да кажа нямаш превоз, защото за някой това е бижу оправдание. Ох, какво оправдание само. Няма превоз, бе, брат, а същото време ги чувам, че са били някъде този ден. Някъде другаде даже. Добре, нали нямаше превоз? И знаете ли, дори на същата линия. Не знам какво да кажа.
Но онова, което Бог ни предупреждава, пазете сърцето си. Не служете нито на кумири, нито на идоли, защото моят Бог, вашият Бог е ревнив Бог. Вижте благословението на тези, които, защото знаете ли, примерно, ако ти дойдеш на църква, ако твоето разбиране е, че това е загуба на време, така ще бъде. Повярвайте. Губиш. Но ако ти разбереш Божието Слово, че пазяйки Негото Слово, защото искаш да имаш общение с Него и това е израз на твоята любов, да дойдеш да общуваш с Бог и с Негото тяло, ми, кажете ми, колко пъти седмицата се виждаме? Как сега, примерно, без да се виждаме, вие искате да имаме добри контакти, добро общение? Ти няма да ми дойдеш на църква, пък искаш друго време да се виждаме. Няма как да стане, извинявам се. Тук, първо тук. Първо е тук, голямото събрание. Когато всички сме заедно. Направете го. Променете мисленето си. А Бог е верен, който може да ти благослови до 1000 поколения. Как ще го направи? Това не е моя, нито твоя работа. В твоите очи изглежда невъзможно, ама неговите очи са други, не са като моите. И слава Богу, че не са нито като моите, нито като твоите. Неговите възможности не са като моите, нито като твоите. Те са неограничени. Е, това е разбирането, че той има благословение и това не е загуба. Аз толкова години съм вярвал. Защо? Да сте чули някога да кажа, ех, как съжалявам, че толкова години загубих в тая църква, в това служение. Не, не, не. За мен винаги е било чест и привилегия, че мога да слугувам на моя Бог. Има материални загуби за Него. Но тук е разбиране, че никога в Бога ние не сме губещи. Това е банка, която един ден той ще дойде и ще се разплати. За мен е важно, когато, нали, има едно слово, което казва 6 глава, трупайте съкровища на небето. Какво си загубил до сега заради Христа? Има ли нещо, което ти си загубил? Или винаги в твоето ежедневие ти така планираш, че да не си губиш? Заради Неговото име да не загубиш нищо, абсолютно нищо. Е, това ни трябва. Просто този начин на мислене трябва да се промени. А проклятие има тогава, когато ние служим на светски грижи, примамка на богатство, пожелания за други неща, казва, заглушиха Словото. Не му дават възможност да произведе плод. Как ще произведе плод? Чуваш го, знаеш го, но не го живееш. И това е проблем. Това е първата и втората Божия заповед. Амин. Нека да се изправим и да се вършим. Велики Боже, помогни ни и тази вечер. Наистина, не само слушатели. Аз зная, че ти искаш да бъдем деятелни изпълнители, като ни осигуряваш присъствие, духът си, който да ни помогне, за да изпълним това, което ти искаш. А то е, за да виждам теб, да позная теб и да те възлюбим с цялото сърце, с цялата си душа, всички си ум, всичката си сила. Когато човек те люби и сърцето му гори за теб, излишно е да му кажем, че тази вечер той трябва да е тук. Излишно е да говорим, че трябва да четем твоето слово. Излишно е да му казваме, че трябва да разговаря чрез молитвата и словото с теб, защото за сърцето му го иска това. И аз ти благодаря и вярвам, че нашата църква ще бъде една любяща тебе църква, която гори за църквата, която гори за Словото, която гори за молитвата. И тогава ти ще ни промениш съобразно образа си, съобразно това, което подобието, което искаш да придобием, и силата и славата ти ще работи, за да издигнеш святото си име над всяко друго име в живота ни. Благославям с тези думи църквата. Амин! Бъдете благословени
И с Господ имайте една добра вечер.